Честно казано съм бесен на РИОСВ и на цялата работа, която свършихме за последните 6 месеца. Пускаме сега клипове да видите в Хисаря за какво става въпрос, след като сме подали сигнали от 25 януари насам и са казали, че ще пуснат предписание и ще има глоби. Да ви кажа, няма нито една глоба, а виждате крайния резултат. Пускам ви го сега. Така, супер бързо видео. Ето виждате тук в Миромир, точно под пречиствателната станция, която се вижда тук отсреща. Продължава да се изхвърлят нерегламентирано отпадъци. От януари месец пускаме сигнали в РИОСВ Пловдив, но виждате, няма никакъв контрол. Ето виждате, има и футойли. Така, намираме се точно по диагонала на Термиди Хисар. Ето виждате поредното сметище, което е със строителен отпадък, както и с битов отпадък. Тук мирише също и на сливи в момента, сякаш на ракия. Някой се е изхвърлил, ето виждате, има бутилки най-различни. Грозното ситуацията е, че наистина се намира до курортно място и аромата, който идва от тук, със сигурност се усеща и от плажуващите отсреща. Така, намираме се в Старо Железаре, където сметището, което го знаете отпреди, грамадното, е частично почистено, частично запръстено. Даже може да видим, че има огромно запръстяване. И какво да видим? Ефекта нулев. Нови боклуци. Ново запръстяване и пак нови боклуци. И цялото това нещо е свършило частично работа, обаче генерира нова. Или крайният ефект няма да бъде постигнат по този начин. Да ги почистите без да информирате хората не става. Това е до госпожа Вълчева. Няма как да стане по този начин. Разберете го. Ето. Само да запръстим не е решение. Ето вижте, избутали сте ги всичките неща там вътре. Не става по този начин. Не става. Колко пари похарчите за това нещо от общинския бюджет и за какво? Пак има боклуци. Ето вижте, и чисто новички, свежички. Виждате ли ги? Ето ги. Чисто нова свежест. Не става така. Сега остава да сложите на Делта Гард една табелка ето тук и там още да се източи от общинския бюджет и пак да няма ефект. Вонята няма да описвам в момента каква е. Добре да е община Хисаря. Само искам да ми отговорите на въпроса. Това ли е решението за Ново Железаре? Ето виждате. Снимахме още януари месец цялата кочина, която беше направена тук. И това е решението, което решихте да изхарчите общински ресурс и да изсипете всичката мръсотия вътре в този водоем, който и без това е отровен. Ето тук. Това ли е решението, само искам да попитам. Колко пари са похарчиха за това запръстяване и колко допълнителни щети и вреди за този водоем? И това нещо сега го напича слънцето, трови отдолу под почвените води. Нямам думи просто. Потресен съм.